Здравейте, скъпи приятели! Здравейте! И да почнем като българи, които го правят за България. Кажи на хората къде сме, бе, Боре? А къде сме? Ние сме в Москва, къде сме? Всеки знае къде сме. Москва, в импровизирано студио направихме на бързичко, така да може да... В Тузарския хотел, нали? Тузарска история, между другото много прилично, много, аз лично много са кефа, но който му харесва, който не, здраве да е. И нали се чувам в момента? Предполагам, работят на две камери снимаме. Чуваме. Ако трябва, ще пуснем трета, чуваме се, гледам, че там бръмче. Изхождам от това, че страната ни е в истинска беда. Чак пък беда. Българинът е беден, изключително изпростял вече, отровен в информационно инкубираща го среда от 300 000 канала пълни с глупости. И въпросът е как да изкараме страната си и нацията си от състоянието, в което е напъхана в момента. Как ще изкараш страната от ситуация, като те почват от... те са почнали от малки още да ги обработват. Ти това тук, нали, мога да ме режеш между мене и тебе? Да, бе, да. И моето мнение е, че трябва да се почне с реанимирането на българския суверенитет, на националната ни държава и независимост. Какво означава това? Суверенитет, на къде трябва да сме от тук насетне? Първо, редуциране на Европейския съюз до равнището му на свободна икономическа зона. Какво имам предвид? Това не е нещо, което трябва правно да се предефинира или да се измисля. Европейския икономически съюз е съюз, при който свободното придвижване на хора, стоки и капитали е гарантирано. И той в момента се състои от страните членки на Европейския съюз и още няколко държави. Като Швейцария, като Норвегия, като Лихтенщайн. Въпросът е, че нищо ново не трябва да се измисля. Редуцирането на Европейския съюз до равнището му на свободна икономическа зона означава именно и само това. Ние искаме Европа на суверенните нации и държави, Европа, в която хората не могат да се движат, капиталите и стоките им, и нищо повече. Никакви общи институции, никакви общи правила, никакви квоти и ограничения. Това е първо за реанимацията на българския суверенитет. Към това, естествено, българската нация трябва да бъде попитана евентуално каква валута иска да ползва. Защото в момента ни натресоха нещо, което 80%... Може по-подробно. Какво става с българския лев? Защо махат българския лев? Замислили ли си? Да се занимавам с това професионално. Аз много добре знам защо махат българския лев. Въпрос голям и технически, но не че особено сме нужни на еврозоната, но като хора, които ще трябва да плащат дълговете на други нации, сме добре дошли и това ще стане в най-кратки срокове. Нацията пожела да бъде попитана относно това дали тя иска да ползва своята валута или да бъде натресена чужда валута. Нацията бе игнорирана от парламента. В момента... Така казват, ти не можеш да мислиш, затова те ще помислят за теб. Да, и беше казано и реитерирано от много хора, но това е едно от нещата, които трябва да се случат. Айде да я питаме нашата нация българска, дали иска да ползва собствена валута или да ползва чужда валута. И към това, виж са, финансовия въпрос е доста сложен. Дори представители на най-голямата ни интелигенция нямат капацитета, който ги виждаш по телевизията, да схванат дълбочината на нещата. Те наистина нямат. Нито изобщо да не говорим за българския парламент, там са финансови профани от и до. Другото, за което трябва да питаме, касаещо суверенитета на нацията ни, е дали тя желае да бъде член на военни съюзи. И какви да бъдат те? Защото сегашния дойде в гарнитура от враг.
враг, който, където сме в момента, който е ядрена сила. И това не е записано във военната доктрина. Така че това е относно суверенитет. Второ, за мен най-важното е в момента, за да съхраним страната си, нацията си и българщината е задължителна геополитическа реориентация на страната ни. Изцяло диаметрално противоположна на изток. Европа за всеки икономист е ясно западен, среден, източен, че загива икономически. Днеска говорихме в Ситито, като бяхме, до какво равнище трябва да паднеш ментално и естетически, за да почнеш да взривяваш електрическите си мощности, за Германия става въпрос, пред камери и да го пускаш да се гледа от цял свят. Нямаме място с хора, които постъпват така със собствената си индустрия. Няма как да се замести системата, която те разрушават и унищожават с слънчеви панели. Това е. Като казах преориентация, имах предвид и не само с това трябваше да почна. Геостратегическа преориентация на изток. Това не е само Русия. Ма без Русия няма как да стане. Аз не говоря сложни неща, като казвам, че Русия е в основата на възстановяването на нашата икономика. Добре, аз имам един такъв въпрос. Въпросът е много обикновен. Защо в България китайски стоки са 3 пъти, т.е. тук ако е 300 рубли, в България е 900, т.е. 18 лева? Защото им слагат мита. Много просто. 3 пъти. Всички видове мита се плащат от населението. Това няма какво да го обсъждаме. Китайските технологии можеха да бъдат пуснати в България, те не са в България. Автомобилите можеха да се произвеждат в България, те се внасят в момента. Без никакви реклами. Но хората си плащат в 3 пъти. Да, на държавата. На държавата. На българската държава. На Бойко Борисов и на Делян Пеевски. Не знам ти дали си запознат с теорията на морфичния резонанс на професор Рупърт Шелдрейк, той е биолог от Кеймбридж, относно морфичния резонанс, защото гените не определят формата. Дали от едни и същи протеини ще стане слон, ще стане цвет или човек. Неговата теория, защото това не става де-факто на базата на познанията на биологията за гените, но нещо определя формата. Виж им формата и на двамата. И на Бойко Борисов, и на Делян Пеевски, и си замисли какъв морфичен резонанс излъчват душите им в момента. Това са хората, които владеят нашата държава. И имам още един. Защото, да не се обиждат хората в България. Аз не обичам българската поп-интелигенция, много добре знаеш това. Защото като цяло те са представители на една финансово мизерна професия, която по цял свят е така, но в България е прекалено много така, която мрази обществото поради причината, че не им е дадена властта, която те смятат, че трябва да имат, и парите, които те смятат, че трябва да имат. Но тези хора не дават нищо за развитието и промяната в страната ни. Коментарите им са нефелни. Това са хора, които са идейно импотентни и от тях няма да дойде никаква промяна. Това, което аз смятам е, че не само аз. Страната ни е лишена от професионална интелигенция. Какво имам предвид под професионална интелигенция? Това не са социолози, политолози, дрън-лози, философи. Това са хора технически и приложно грамотни. Като почнеш от хидромелиорация и свършиш с сървърни ферми. Това трябва да са хора правно грамотни, финансово грамотни, задължително с международен опит, защото и съвременното земеделие се прави по различен начин. Нещо, от което ние нямаме представа в страната ни. Може образованието да куца. Куца всичко в България. В България трябва да се смени всичко. Абсолютно, без изключение. На нас ни трябва нова държава, с нова конституция, с нова геополитическа
преориентация, защото както сме говорили много пъти, на изток са парите, на изток са пазарите, на изток ни смятат за нормални хора, не за хора втора категория. И на изток е ноу-хауто и новите научни разработки във всеки един сектор без изключение. Няма да сравняваме броя на патентите, които се защитават ежегодно от Китай. Зрителите могат да си намерят информацията. От Китай, само един Китай. Там има, аз пътувам непрекъснато за там. Това са гигантски икономии. Като почва Филипините, Виетнам, 100 милиона души само във Виетнам. Китай изобщо, да не говорим за Китай. Натам, виж, при социализма, ние българите имахме изключително добре развити отношения с Средния изток. В момента нямаме нищо. Арабите, които сега живеят там, са поколението на хората, които имаха връзки с България, които вече са покойници, както нашите баби и дядовци. Само агнета можехме да продаваме в арабския свят и да живеем прекрасно. Сега нямаме и това. В България поголовията, ако ги сравниш с периода на социализма, колко са живяли хора в България, колко прасета, колко крави, колко овце, ще се ужаси. Между другото, аз направих справка преди няколко месеца. Вече Националният статистически институт е премахнал тази статистика, която е от социализма. За да не може да се сравнява какво е имало и какво има сега. Всичко трябва да се прави по нов начин в страната ни, без изключение. Но няма да стане без тези неща. На нас ни трябва абсолютна геополитическа преориентация на изток, не на запад. Европа загива. Това не е тайна за нито един икономист в Европа. Те не са в рецесия, те са в депресия. И те няма как да излезнат от тази депресия по простата причина, че те нямат ресурси, които да обезпечат себестойността на производството им, което беше до ден днешен гарантирано от нескончаемите руски ресурси, от които тези хора сами се отказаха. На върха на идиотщината си. Освен, те са деградирали и културно, бе, Борг. Как ще се отказали, бе? Дойде там някакъв господин и каза, тук ще купуваме от щатите, защото е по-евтино. По-евтино ли от щатите? Как ще е по-евтино? Два до три пъти по-скъпо е. Така казват, че те са договорили. Нека да не третираме хората, които ще ни гледат като имбецили. Сега това е ясно на всички като бял ден. Имаме една... защо вярват на такива хора? Знаеш ли, аз не съм специалист по социална психология, но и да не повтаряме мантрите на Гьобелс, че ако една лъжа се повтори 1000 пъти, тя става истина, но това всъщност е факт. Ти виждаш, че има не само купени в България хора, които са, говорим за протоседесарската измет, на която това е работата. За психодесните, за кичещите се с наименованието евроатлантици в България, но говориме, че има и една страта от обществото ни, която е реално промита и фидиотена. Тя е фидиотена, защото тя съществува в една инкубирана среда от лъжа информация, в която много съзнания просто издишат. Мога да направим пауза тук. Тук ще направим рекламна пауза. Без рекламна пауза. Нали ти говорих, имам едно понятие, което аз съм въвел в социалната философия лично. Става въпрос за понятието интелектуален имунитет. Да, но разкажи малко за... Интелектуалният имунитет е като физическия. Наподобие на физическия. Ако вие нямате нормално действаща имунна система, то във вашия организъм ще влезат всякакви форми на гадости, които ще формират всякакви форми на патологии. Между другото, тук се сещам, получаваш разни коментари по социалните мрежи, много такива агресивни, много злобни, прекалено крайни. Аз не виждам. Тоест има добри и злобни. Тоест няма средни. Не знам, не ги следя всички. Аз ги гледам течат. Казвай. Псувни и така нататък, които са съвсем неуместни и аз просто не мога да разбера откъде се взимат такива хора. Това е
това, за което говорихме в момента. Това е липса на интелектуален имунитет. Когато ти нямаш интелектуален имунитет, в твоята глава и съзнание могат да влезат всякакви форми на идеи, под формата на идейни бацили, които да ти смачкат съзнанието. Нещо, което се случи в огромна степен с населението българско, което живее в България. Отдавна говоря, без да ми се обижда никой, да ми се обижда, не ме интересува, честно така. Ако ти не знаеш чужд език, ден днешен, и живееш в България, и си принуден да се информираш за каквото и да било, единствено и само от българоязични медии, ти би трябвало да си почти напълно идиотен човек. Има изключения, които познавам, но като цяло спасението на днешната ни нация в момента е това да знае някакъв друг език. Говорим за този етап 2025 година. Така че това е, страната ни е потопена в една отровна вербална палавра, при която съзнанията на огромна част от хората са вкарани в побърканост. Да, това е. Тоест, има нормални коментари, които са абсолютно нормални. Нали? Има хубави, нормални и има хора, които направо. Те са. Да. Това. Да, не можеш да разбереш защо някой, който няма пари за цигари и живее в Шуменско село и си го написал във Фейсбук и си го казва, активно мрази Русия. Затова най-интересната част от коментарите е, когато показваш на рафтовете в Русия, защото ние в момента сме на гастрокултурна тематика, по друг начин с масовото българско население. Днес много трудно се говори. Ти му показваш Кока-кола. И той ти казва, няма Кока-кола, няма такова нещо. В Русия има Кока-кола, аз между другото, да. Не, това не е Кока-кола. Това е, което на мен ми харесва, не е Кока-кола. Това какво е? Това е имитация на Кока-кола, но на мен лично повече ми харесва. Но хора, които живеят тук и пият Кока-кола... Става въпрос за това, че ти показваш на българи на Кока-кола и той ти казва, не, такова нещо няма, защото Кока-кола си отиде от Русия. Затова пък има китайска Кока-кола на китайски. Не, въпросът е, че с такава форма, има всякаква Кока-кола. Има поне 8 вида Кока-кола. С такава форма на простотия, аз нямам представа как се работи. И те това го казват, защото те това са го видяли лично или защото някой им го е казал. И те естествено, говорим за това, че българоязичната популация, която не знае чужди езици и живее в България, е потопена в медийно-информационна среда, която ги е идиотила. И за каквато и промяна да става въпрос, човек трябва да знае с какъв материал има работа. Ще трябва да има работа. Това е все едно да вкараш, извинявай, най-добрите специалисти да вкараш тук от Барселона и Реал Мадрид, да ги вкараш в Перник и да им кажеш, ето ти го миньор Перник, вкарай го в първата лига. Като имаш право да ползваш само футболисти от Перник. Няма да е лесна работата. Перник са страшни. Чукни малко за такова. Хубаво, правим перерив. Ще правим за перерив по зарада. Чакай. Преди да направим, т.е. това ще го монтирам като едно предаване, искам веднага след това да запишем още едно предаване, докато си ми тук на терен, да не избягаш. Няма да бягам. Да, ще пуснем втора тема, така че хубава вечер и записваме веднага още едно предаване. Гледайте на следващия ден. Гледайте!